Хора, сега вече няма багове. Ето, аз си купих така машина, дето ровим. Надявам се, че няма повече да има багове. Така, сега ровим, хора. И вече имаме 3 милиона. Много бързо, а още сме на... Вече почнахме на земята. Така, хора. Ей, тук ровим. Вече имаме 5 милиона хора. Много сме бързи. Надявам се, че ще се абонирате за канала ми. Защото аз много искам да... Хора, много ще ме направите щастлива, ако се абонирате за канала ми. И да, вече почна розовото. И това е кварц, да. Вече имаме 11 хора. 12, нека милиона, опа. Вече стигнахме до лавата. Искам да стигнем до 1 милион. Айде, хора, стигаме. Скоро ще стигнем. Така, може малко да не ме чувате, както казах, но извинете. Тук много бавно. Нищо, че купих такова за 3 милиона, но гледайте колко бавно. Гледайте. Много бавно, хора. Аз слитам тук, защото няма да се справим. И ще видим колко струват другите. 50 милиона! Те са нормални ли са? Хора, даже и аз не знам. И мисля 75 не. Това как може да го получим? С Roblox не искам. Така. Ще си купа нов пет. Не видим. Необикновен. Искам нещо по-добро да ми се падне. Ей! Като кажеш по-добро, веднага ти се пада. Да. Най-хубавия ми пет е кулата от тук, която е 2% хора. Пак ви напомням, 2%. Така, значи това и това го такуваме и това го добавяме. Хора, дано всичко да ни става. Така, това го махаме. Ето ни дупчетата, хора. Сега, Сега следваме вътре в нея. Би трябвало да е равна, но тя не е равна. И всяко да направим, хора, трябва и така да се пускаме долу малко. Не. Ето, хора, ето го. Ето я. Тъдим сега. Пробваме. Малко по-бързо, хора. Извинете, много пак се извинявам, че съм тиха. Просто не мога. Нямам микрофони за това. Така. Тук имам 15 000 пак. И много искам да стигнем до 1 милион хора. Ето тук. Още малко имаме. Надявам се, че ще се абонирате. Ще ми направите щастлива. Така. Хора! Къде сме? Вау!
Какво е това? Афка не. Не сме Афка. Мога да отида в друг мир, мисля, че каза. За какво трябва да победите, хора? Ай, ще пробваме. Не стана. Нищо, хора. Хора, да рискувам ли? Не, няма да рискувам. Ще купим още часа, така. Ла-ла-ла. Ау. Ла-ла-ла. Дайте, хора. Стискайте палци. Да ми се падне нещо хубаво. Yes, пак ме голдона. Ако ми се падне още... Не знам. Ако ми се пада в момента. Но ще видим. Чакайте, хора. Имам 2 голдони. Не. Ще ги съединим, които са X2. И тия. Ох, не ме голдоната. Тези. Хора. Хора. Кой стани? Това. Хора. Надявам се, че нещо е станало златно. Ого. И това нещо е златно. Това е златно. Хора! Супер, хора. Значи сега отиваме пак да копаем. Дъдърън, дънън, дънън, дънън. И копаем, хора. Вече имаме 37 такива мидички. И на това нашето видео свършва. Надявам се, че двете ще могат да ги съединя. Не знам. Или ще са 2 отделни. Довиждане, хора!